Хайде сега. Помислете си първо за нещото, което ви тревожи, свързано с вашето тяло. Нещо, от което искате да се освободите, и дайте много силно намерение. Дори с тази медитация, дори с тази малка работа, която свършихме днес, да получите резултат. И така. Поемете дълбоко въздух. Ако носите очила, ги свалете. Поемете още един път дълбоко въздух. И се отпуснете на мястото, на което стоите. И дайте много силно намерение в ума. Обърнете се към вашата сила, която ние в Тета Хилинг сборно наричаме Създател. Обърнете се към вашата висша сила и кажете: давам много силно намерение. Нека да се изцели всичко, което може в този момент да бъде изцелено. И тази мисъл я смъкнете в областта на сърцето. Нека да пулсира оттам. И почувствайте, усетете или просто знайте как от центъра на майката Земя към вас се издига земна енергия. Изкачва се нагоре по краката, бедрата, по гръбначния стълб, активирайки, балансирайки, енергизирайки всяка една чакра във вашето тяло. И тази енергия се издига и излиза през върха на главата под формата на красива сфера. Забележете цвета и големината на тази сфера. Представете си как влизате в нея и тръгвате нагоре на пътешествие отвъд Вселената. Нагоре, нагоре. Преминаваме през бели светлини, тъмни полета. Още бели светлини, тъмни полета. Нашия път е само нагоре, към отвъд Вселената. Преминаваме през една огромна, ярка светлина. И продължаваме още по-нагоре. В далечината се появява една субстанция, която прилича на желе и сменя всички цветове на тъгата. Приближаваме се към тази субстанция и преминаваме през нея. Тук се намират вселенските закони. Тук е мястото, откъдето законите работят за Вселената. И продължаваме още по-нагоре. По пътя си срещаме една много нежна розова светлина, а може би мъгла. И когато се приближаваме към нея, усещаме една много финна енергия, защото тук е мястото на закона за милосърдието. Можем да преминем през тази нежна енергия и да заредим в себе си закона за милосърдието. Взимайки част от тази енергия, продължаваме още по-нагоре и още по-нагоре към отвъд Вселената. Там, където има само пустота. Забелязваме в далечината един прозорец, от който блика изкряща перлена светлина. Приближаваме се към него, преминаваме
и се сливаме с светлината. Около нас има само светлина. Накъдето и да погледнем, е само светлина. И се издигаме още по-нагоре, още по-надълбоко, още по-навътре в тази светлина. Ако забелязвате хора, предмети, силуети, издигнете се още по-нагоре и още по-нагоре и още по-нагоре. Около вас има само светлина. Сферата се разтапя, изчезва. Тялото става светлинно и съвършено. Тук е мястото, откъдето енергията става материя. Тук е мястото на изначалното. Тук е мястото, откъдето можем да правим промени в собствения си живот. И ако пожелаем, да помагаме на другите. И сега се обърнете към своя първоизточник по начин, по който го чувствате. И кажете: благодаря ти за моя живот. Благодаря, благодаря, благодаря. И се обърнете към своя първоизточник и кажете: аз ще се обърна към моя Създателю. Заповядано е всичко, което не е за моето най-висше добро и не ми служи повече, да напусне моето пространство. Създателю, промени състоянието на моето тяло да бъде превърнато в съвършено здраве. Сега. Благодаря. Направено е. Направено е. Покажи ми. И почувствайте, усетете или просто знайте как от това най-високо място, където е светлината, тя се излива върху вас. През върха на главата започва да изпълва вашето тяло. И променя от върха на главата до пръстите на краката. Всичко, което не е в този момент за вашето най-висше добро, бива трансформирано от светлината. Убеждения, емоции, мисли, енергийни кулки. Неправилни къщата информация. От върха на главата до пръстите на краката. И се почувствайте изпълнени с тази светлина. Тя изпълва всяка една клетка, тъкан, орган или кост. Това е твоето свещено право. Да искаш и да получиш. И когато цялото физическо тяло се изпълни със светлина, нека тази светлина да излезе извън физическите граници на тялото и да изпълни енергийното поле. И нека това изцеление да бъде направено и в енергийното поле. Ако имате конкретна област на физическо страдание, насочете там повече светлина. Почувствайте как там се съсредоточава светлината.
Поблагодарете. Благодарете за 10 неща, които имате. Тук, сега, в този момент. За какво съм благодарен? И оставаме в тази енергия на благодарност, в чувството, че сме изпълнени със светлина. И когато правим по-често, светлината става част от нас и ние ставаме част от светлината. Чувстваме се по-свързани със себе си, със света. И това състояние става неизменна част от ежедневието ни. И така постепенно се променяме. Ние и хората около нас. Когато се почувствате готови, може да се протегнете, да разтъркате краката в земята, да се усмихнете и тогава да отворите очи. И тогава ще видите още усмихнати хора.